What an image this is for a European country as it enters 2009. Its poorest children hauling up wood and huddling around electric cookers for warmth. These are EU citizens on the front line of the Russian-Ukrainian gas war. Few know whom to blame, so they accuse local politicians of failing them. This distraught woman pleaded for our help. Poor heating can now be added to her list of other financial and family problems. As they shiver through these days, Bulgarians are paying the price for their total reliance on Russian gas. A few miles away, this is the scene of the plant that normally provides heat and hot water to the town. Despite this possible deal tonight, how much Russian gas is arriving? Well, the displays provide the answer. This is the very pipeline that should be bringing in the Russian natural gas into this town of Pleven, but none is arriving. The Prime Minister told me it is truly still a national crisis. We are taking emergency measures to provide heating for the housing, for the schools, for the hospitals, for the social infrastructure. But in the depths of a bitter winter, Europeans are learning that the supply of gas is one of the continent's greatest vulnerabilities. Robert Moore, News at 10 in Pleven, Bulgaria. Постъпките на британските репортери, заснели този репортаж, отново сме в Плевен, за да разберем имат ли основание плевенчани да смятат, че репортажът, излъчен по CNN, е манипулация. Как започва всичко? Британският журналист Робърт Мур се свързва с редакторите на местния плевенски вестник Посредник. Иска от тях да му осигурят едно средно статистическо плевенско семейство, което се отоплява с парно. Колегите ни от Посредник намират такова семейство. Британците не одобряват хората. И по улиците на Плевен не срещат достатъчно средностатистически българи. След няколко часа обикаляне из града, българските репортери водят чужденците в най-нелицеприятната точка на Плевен. Този блок в квартал Стургозие. Така започва репортажът. Робърт Мур разказва на зрителите на CNN, че това са българи, които страдат от липсата на газ. Оказва се, че тези хора никога не са имали парно. Снимат ни, никак не им разбираме, они не разбираме, ние не можем да знам. А за какво ви казаха, че за какво снимат? Зарад влагата, зарад мизерията, деца живее тук, зарад разбити прозорци, врати, тук анархия, брат, проблема. А за газовата криза питаха ли ви нещо? Не. А? За газовата криза нищо? Не, ние си казахме, че живеем, не може да плащаме токовите, че сме безработни. Знаете ли за газовата криза точно какви са проблемите били? Не. Не сте чували? Чувахме, ама те не са никакви такова. Не са никакви. Той ни да ни пита, ние не може да му разбираме. Вие бяхте, ето си изкачвате с едни... На печката. Не, ние сме на печката. А нас дървата седи на 9 или 10 етаж. Тези дечица също са участвали в репортажа на CNN. Малката Юлка показва и на нас как се топлят ръце на изключен котлон. Така ме караха да правя. Тази жена е единствената, която е разбрала, че репортажът на CNN всъщност е бил за газовата криза. Оня, дето това преведача, вика, вие имате ли, вика, нещо общо, нали, с газовата криза, с какво са топляте? И аз му обяснявам. Викам, аз нито са топля на газ, нито употребявам парно. Ми вика, че някакъв си такова начин ще ни помогнат. Ама с какво ще ни помогнат, не знам. А на печката как ви караха да правите? Да си държат децата така и ръцете и да се отопляват. Останалите 25 000 обитатели на квартал Стургозия, както и 120 000 жители на Плевен, имат коренно различен стил на живот. Освен, че не живеят като своите съграждани от улица Тотлебен 33, останалите плевенчани използват парно и газ. Гражданите от блок 33 на улица Тотлебен обаче изземат всички функции на средностатистически плевенчани. Това е една гротескна картина. Използването на тези хора като събирателен образ на плевенчани е некоректно и към самите тях. Пряко влияние на газовата криза върху тях не е имало, просто защото те никога не са имали парно. Продължаваме по следите на репортерите, които работят за най-авторитетната новинарска медия в света. Намираме се в Топлофикация Плевен. Робърт Мур показва на милиони по света този уред и увери зрителите, че той показва количествата на руски газ, които идват в Плевен. Това не е разходомер за газ. Не показва разход за газта. Не сме имали
по-ниско подаване на газ от 10 000 нормални кубически метра за час. Този уред, само да кажете. Това е друг брояч, който така бегло се виждаше в репортажа. Аз мисля, че е брояч на оборотите на една от турбините, която не е в експлоатация в момента. This is the very pipeline that should be bringing in the Russian natural gas into this town of Pleven, but none is arriving. Докато Робърт Мур разказва на милионите зрители, че в тази тръба няма газ. Десетки кубически метра природен газ минават през нея. Безмилостната реалност е, че британският репортер казва точно обратното на истината. Не е спирала гъста, но то външно не може да се види. Тръбата е същата. Действително това е газопровода. Той е разказвал това нещо, че е спрял, си вървял газ. Да, вървеше си газ. Гъста по тази тръба не е спирала от 1977 година. Тогава ТЕЦ Плевен преминава на газ. Отново и отново преглеждаме репортажа и трескаво търсим нещо, което да отговаря на истината в кореспонденцията на CNN от Плевен. Професионално и лично шокиран от видяното по най-авторитетната новинарска медия, пиша писмо до международната редакция на CNN. Уважаеми дами и господа, осъзнавам, че в наши дни телевизията е повече средство за забавление, отколкото за съобщаване на фактите такива каквито са. Все пак вярвам, че има някакви граници при подвеждането на зрителите. Вярвам, че не можем да лъжем зрителите. Точно това направи вашият репортер Робърт Мур тук в Плевен. Видях го по CNN. В писмото си посочих, че в репортажа има поне 3 абсолютно неверни твърдения. Първо, че хората, показани в репортажа, са засегнати от газовата криза. Второ, че парното в Плевен изобщо е спирало. И трето, че подаването на газ до града е спирало. За манипулативното внушение, че 30 на семейства от улица Тотлебен са представителна извадка за 120 000-то население на Плевен и 7 милиона българи, написах, че нямам претенции. Просто уведомих CNN, че всички останали плевенчани, освен показаните, имат твърде различен стил на живот. Остава ми само да се сетя за онази случка с Марк Твен, който прочита във вестника, че е умрял. Тогава Марк Твен пише на главния редактор, че слуховете за смъртта му са силно преувеличени. За тази сутрин Стоян Георгиев, BTV.